Доктор Станева припомни, че до сега надхвърлящите лимитите разходи за лечебните заведения са се, се заплащали допълнително с разрешение на надзорния съвет на касата. От 16 май обаче е в сила нов начин за заплащане на болниците, според който те всеки месец на тази година ще получават 93% от заработеното по същото време на миналата. Това значи, че ако за месец април те са изработили да една сума и има изработена над на дейност, новия бюджет включва и двете суми, така че бюджетите общо взето са удовлетворителни. Доктор Станева уточни, че все пак ще се чака, но само за планови операции. Ако за спешни случаи няма достатъчно бюджетни средства в съответния месец, лечебните заведения имат право да ползват 5% от бюджетните средства за следващото 3 месечи. Най-сериозният повод за оптимизма на касата обаче е въведеният е електронен регистр на пациентите прияте за лечение, който ще елиминира фиктивните хоспитализации в болниците и ще спре източването на средства от системата.